Здравейте, приятели! Радвам се, че се срещаме отново в началото на годината. След поредицата ни от здравни видеа ще се опитаме да навлезем в пространството на семейството и семейните отношения. Правим го, защото щастието на човека е пряко свързано с семейството. Или както казва един приятел, ако не си щастлив в семейството, никъде не си щастлив. В Евангелието от Матей Исус, коментирайки един брачен проблем, казва на своите съвременници: но в началото не е било така. С което той поставя като основа на справянето с различните предизвикателства пред семейството примерът на началото, т.е. сътворението. Така ще направим и ние, ще говорим за настоящето през призмата на миналото. Общото заглавие на поредицата ни ще бъде "Надежда за семействата днес". Останете с нас до следващия път, когато ще говорим за семейството като Божие творение и влиянието му върху нашата личност и идентичност.